Това, което искам да се направите като извод е, ако не знаете дали искате да занимавате с спорта професионално, професионално, а не да изглеждате добре на снимки в Инстаграм или да изглеждате добре на плажа, според мен е по-добре да стоите натурални. Здравейте и добре дошли в новото видео. Днес ще говорим за стероиди. Директно отивам към топика на видеото. Няма да изпадам в обяснение така нататък. Клипа го снимам за втори път, първия път се изтри всичко. По-добре стана, защото получих още въпроси, на които да мога да отговоря в днешното видео, което ще запиша. Днес имам свободен ден, така че съм в задния двор и е време да го запишем това видео най-накрая. Добре, получих много въпроси по темата относно кога съм започнал да вземам, защо съм започнал да вземам, трябва ли ти да започнеш да вземаш. Днес ще отговоря на всичко без да се премълча нито едно нещо. Ще ви кажа неща, които малко треньори ще ви кажат. Така че стойте и слушайте до края на видеото какво ще ви говоря, защото това е достоверна информация. Нали? Да. Добре, започваме оттам. Защо аз започнах да вземам стероиди? Ще започна историята по този начин. Преди да започна да занимавам с фитнес, занимавах се с кикбокс и бокс 2 години. Винаги съм бил момче, което се занимавал с спорта. Спортен човек. Минал съм през много спортове. От футбол, баскетбол, хандбол, плуване съм ходил, всичко съм тренирал. Като след като затвориха залата ни по кикбокс, отидох на бокс, не бях толкова добър в бокса, защото нямах крака, а както знаете повече от вас, аз имам голяма сила в краката и генетика. И поради факта, че не ми хареса, реших да се почна да занимавам с фитнес. Баща ме подтикна да отида в залата, отидох в залата и почнах да се занимавам с фитнес. Видях, че тялото ми бързо почва да реагира на тренировки и на хранене. Аз горе-долу си имах идея какво правя. За тогавашното време съм знаел така бейсиките, мога да кажа, в спорта. Гледах много ютубъри, не български ютубъри, американски ютубъри и се интересувах много от това нещо. Тогава реших да се подготвя състезание с моят треньор Кристиан. И за да бъда конкурентен, си казах, че трябва да взема нещо. Съжалявам ли, че съм взел? Не. Защо не съжалявам? Защото аз още на ранна възраст от 16 години знаех с какво искам да се занимавам. Това е много важно. Повечето млади момчета не знаят с какво искат да се занимават, не знаят дали искат да просперират в бодибилдинга или просто да вземат за да са яки. И вземат и злоупотребяват с това нещо. Аз започнах да вземам, защото знаех, че искам да стана културист, защото видях как ми стои тялото, видях, че имам ген за спорта и реших, че като ще го правя, ще го правя на 100%. Първият ми цикъл не беше нищо страшно, вземах по 20 мг стромба на ден, естествено стромба и естествено без познания, само стромба. Не съм вземал тестостерон или някакъв инжекцион. Изцяло само хапчета стромба по 20 мг на ден за 6 седмици. Това ми беше първият цикъл, който направих. И реално, наистина, добре беше след него. Добре беше по време на цикъла. Па я се удрах, помогна ми наистина много да изкарам формата. Съответно, спечелих и състезанието. Тук искам да навляза в една подробност. Ти знаеш ли какво ще стане след 5 години и дали наистина искаш да занимаваш с този спорт? Това нещо не мога да го знаеш. Бъдещето не можеш да го предвидиш. Така че аз имах нещо отвътре, което просто ми казваше, че аз искам да се занимавам с това нещо. И затова реших да взема. В което аз не виждам нищо лошо, ако аз знам, че искам да занимавам с това нещо и знам, че мога да бъда отдаден на 200%, не на 100%. Защото аз от 16 годишна възраст съм спазвал хранителни режими и тренировъчни програми, къде съм се водил подробно по всичко, без да има читинг зад гърба на треньора ми, било то с диетата или с тренировките, или да пропускам тренировка. Нямало и нищо, всичко се е изпълнявало на 100%. Защо? Не защото някой ме е накарал, защото го обичам. Обичам да го правя, не ме бърка да се лиша от нещо, калявам си психиката по този начин. Самия път за една подготовка за състезание ми харесва. Показва дали наистина имаш силна воля и те изгражда като човек. И за това беше причината да започна да вземам химия. Съответно,
като спечелих едно състезание, следващата година състезах пак на юноши в България, до 18 годишна възраст, само че се качих на горната категория, до 75 кг, мисля, че беше тогава. Да, долната беше до 70, гората е над 70, до 75 и над 75, нещо такова. Когато тогава почнах да вземам и инжекцион. Това, което направих е в офсизън вземах енантат, тестостерон енантат, много малки дози, говорим по 250 мг на седмица, нищо фрапантно и страшно, това е една ампулка. Искам да кажа и да съм ясен, с този клип не искам да не е с цел заребяване да вземаш химия, напротив. Казах вече, ако не знаеш какво искаш да правиш, ако не знаеш дали искаш да занимаваш с културизъм, стой далеч от тези неща. По-добре се стой натурален. Това го давам като съвет. Защото имаш натурален лимит, който можеш да стигнеш и чак тогава да решиш да вземаш каквито и да е субстанции. Според мен така е по-добре. Аз не съм го направил така, да, това е мое решение, но аз съм знал какво искам да правя и знам къде съм стигнал. Съответно и знам къде ще стигна. Да. Така че, това е накратко отговора, мой експириенс с химията. Защо съм започнал аз да го вземам, да вземам химия. И съответно не съжалявам за нищо, което съм направил. Дали било то съм взел на 17 години с тромба и така нататък. За нищо не съжалявам, защото съм стигнал до тук, къде съм в момента и знам на къде отивам. Друго. Днешно време младежите искат така много бързо да се случи процеса с да направят хубаво тяло. Няма как да стане. Аз кога бях на 17, не си мислех, че ще дойде лятото, за да вляза в релефна форма. Не ми минаваше през главата да съм релефен лятото. Мен ми минаваше само през главата да трупам мускул. Лятото съм бил и мазен. И в момента момчета злоупотребяват с химия, вземат големи дози. Наистина големи дози. За да влязат в някаква форма за лятото. Съответно, я стани, я не. Защото е много комплексно. Зависи кой те тренира, особено ако го правят на тяхна глава. Аз не съветвам, аз не съм го правил на моя глава. Има мой човек до мене. Не съветвам никой да го прави на негова глава, ако няма експириенс с тези работи. Намерете си треньор, има треньор, има читави треньори в България, които се занимават и знаят какво правят. И внимавайте, естествено, защото друг, което е в България, има много менитета. Значи, правят са в гаражи и не са хубаво качество. И сега ще ми кажете, как да знам кой им продава хубаво качество? Ами не знам. И аз самия не знам кой продава хубаво качество. Купуваш, тестваш върху себе си. Ти трябва да познаваш препарата, да видиш как работи върху тебе. И оттам вече можеш да решиш дали това е качествено или не. В крайна сметка, ако искаш, можеш да отидеш и да го тестваш в лаборатория, ако те интересува чак толкова подробно. Но да, като цяло, и под фейк продукти не разбирайте, че не е това, което пише. Примерно, ако е 250 мг ампулата, може да няма 250 мг вътре, тестостерон може да има 150. Това са водименте. Реално има някаква доза, но не е това, което пише. Не като да няма. Може и да няма. Не знам всъщност. Не съм попадал на такова до сега. Всичко, което съм вземал, работи. Но да. Имайте едно ум за това нещо. Съветвам всички. И пак. Това, което искам да се направите като извод е. Ако не знаете дали искате да занимавате с спорта професионално, а не да изглеждате добре на снимки в Instagram или да изглеждате добре на плажа, според мен е по-добре да стоите натурални. Аз имам късмет, че на 16 знаех какво искам да правя. И в момента съм на 22 и го правя, и го харесвам, и го обичам. Това не се случва при всеки. Виждам нещо време момчета на по 17-18 години вземат големи дози химия, стоят релефни, което може да доведе до абсолютен хормонален дисбаланс. В long term, когато се прави, а те го правят в long term, защото искат да стоят релефни целогодишно за снимки в Instagram. Темата е много деликатна и много дълбока и не искам да навлизам в подробности, защото може и да има обидени хора, но мен лично не ме интересува. Това е моето мнение и мисля, че е напълно
нормално да се го изкажа. Така, в момента съм отворил инстаграма ми и днес по-рано през деня направих пост да ми зададете въпроси, направих стори да ми зададете въпроси относно стероиди, на които аз да отговоря и помогна по някакъв начин, ако мога. Избрал съм най-добрите от тях, няма да чета всичките, понеже са доста. Първи въпрос. С какви препарати правиш основен период? Дори големи културисти са казвали, и на повечето големи културисти, офсизъна е бейсик. Вземаш бавни препарати, бавни естери. Било то тестостерон енантат или состанон. Состанон е смеска, то е микс, тест микс. Метан може. Нормалните препарати, които се вземат за офсизън. Дека, буденон, но зависи колко искаш да се назобиш, нали? И то не е колко да се назобиш, зависи какви са ти целите, какво искаш да правиш. Не мога да си менс физик и да ми зобиш повече от културисти. Защото знам менс физици, които зобят повече от мене, които зобят повече от културисти, което е смешно. Не ми се коментира. Бавни естери са една дума, използвам в основен период, като някой, като примерно добавя ми пропионат. Може да добавяте сирон пропионат, веднъж седмично, два пъти седмично, нищо сложно. Така, втори въпрос. Странични ефекти, които се изпитва от химията. Странични ефекти. Тук идвам... по-добре да ви е страх от странични ефекти, за да не почвате да вземате химия. Това, което съм изпитал аз, не е гаранция, че ще го изпитате и вие може да го изпитате три пъти по-силно. Вие може да не го изпитате съвсем. При всеки е различно, всеки организъм реагира по различен начин на тези неща. Така че не мога да кажа ти какво ще изпиташ с тази химия и аз какво ще изпитам. Първо едно за мене. Гена ми, явно, от към препарати, съм не толкова чувствителен към тях. Реално, нямам особени странични ефекти. Нямам раздразнения. Раздразнения мога да имам поради дефицит, дълъг дефицит преди състезание, но някои хора са нервни от тремболона, примерно, или от някои други препарати, малко повече тестостерон като вземат. Аз ги нямам тези неща. Акне е другия проблем. Акне аз имам от малък, по принцип акне. В момента съм се изчистил, лицето ми се е изчистило, в гърба ми има още някои така споц, които да са в пъпки, но това не е от химията. Химията по никакъв начин не ми е развила акнето. Ако иска да кажа, всеки изпитва различни ефекти от химията. Всеки организъм е различен, така че не мога да кажа ти какво ще изпиташ. В случая аз, което съм изпитал, може би много малко ми е стимулирало акнето по гърба, специално по гърба, но това е. Не е било никакво страшно акне или нещо фарпантно. Когато вземах стромба на 17, естествено стромбата потиска либидото ти. Реално твоят естерон спира продукцията. И съответно вече след като съм спрял стромбата, трябва да взема тестостеронов бустер или някакви стимуланти на либидото, които да ми върнат моя натурален тестостерон така, на нивото, което трябва да си е. Било то и неща като прегнил, като кумифен и така нататък. Какво мислиш за това как повечето хора от обществото гледат на стероидите? Много хубав въпрос, благодаря за въпроса. Как обществото гледа на стероидите? Обществото гледа на стероидите, че това е една магия, която едва ли не ще ти помогне наистина да постигнеш резултатите, които искаш, без да се храниш както трябва и без да тренираш както трябва. За жал се така. И аз съм се разочаровал много от това нещо, че всеки обвинява химията за резултатите, които съм постигнал или някой друг атлет е постигнал, а не вижда труда и безсънните нощи, които наистина не си можел да спиш от стрес, от тренировки и от преди състезание. Никой не ги вижда тези неща. Всеки вижда крайния резултат. Но да, общо взето, всеки си мисли, че с химия може да стане. Ами не може да стане, защото аз съм виждал момчета, които вземат по-големи дози от мене и не приличат на нищо. Химията не е нищо магическо. Химията е допълнението. Аз ако не се храня като хората и не тренирам като хората, няма смисъл да вземам химия.
Не съм го правил и няма да го направя никога. Няма логика в това нещо. Не го прави и ти, ако си един от тях. Когато умееш да си на 100% отдаден върху тренировки, възстановяване или храна, тогава можеш да помислиш за химия. Преди това не те съветвам въобще. Тук ме питат на какви години съм взел за първи път, какви дози, какви неща. Вече казах, първи път взех стромба, 20 мг на ден, като бях на 17 години. Имаше ли доза притеснение преди да започнеш химията? Да, имаше, естествено. Понеже четох форуми в интернет, естествено искаш да получиш някаква информация и отиваш в форуми в интернет. В много форуми пише bullshit. Трябва да направите добър ресърч и да сравните няколко форума, за да стигнете до истинската информация или да платите като трябва на някой коуч, който да ви каже всичко подробно как стоят нещата, защото този коуч, той е минал през тези неща и той ги е научил и той е учил за това. От него може да получите най-кадърната информация по тази тема. Никой уебсайт не може да даде точната информация. Но да, като цяло имах стрес, защото чувах, че е много зле, много лошо химията. И естествено, на 17 години, на 16, нали, като почнах да тренирам, още тогава ставаше въпрос за химията. Но на 17 почнах да вземам. Имаше стрес, но престрашаваш се. Няма какво да стане. Много фъфля, защото имам ленив език. Странични ефекти и рискове за здравето. Ами, както казах, при всеки са различни. Не мога да гарантирам дали ви няма да имате странични ефекти, дали на вас няма да повлияе по някакъв начин. Затова нещо е хубаво да имаш треньор до себе си, ако си решил да вземаш и да състезаваш и да се занимаваш с това нещо, който да следи тези неща. Или съответно ти, като си се видиш как стоиш и тялото ти как респондира на тези неща, организма ти как респондира, сам да си прецениш дали трябва да спреш и да намалиш дозата или каквото и да е. Това же е за това видео. Отговорих на 5-6 въпроса, не искам да навлизам да става много дълбоко видеото. Може да има втора, трета част. Приготвили сме много неща, които ще идват за в бъдеще. Просто в момента съм в Англия и времето ми е наистина изкъсо. Но следващия месец се прибирам в България и ще мога да правя по-често видеа. Съответно ще бъдат и с моя треньор. Така че очаквайте наистина интересен контент. Имаме много идеи. Въпрос на време е да ги усъвършенстваме. И да, благодаря ви, че гледахте. Искам още нещо да кажа. Моля ви се, като състезател, мислете добре преди да употребявате стероиди. Това видео не е с цел да насърчи младите да вземат стероиди. Стероидите не са хубаво нещо, всеки си има глава на раменете и знай какво трябва да прави. Благодаря ви за гледането, надявам се да съм помогнал с каквото мога и ще се виждаме пак.